Храмът Свети Атанасий Летни в село Ръждавица и край брега на река Струме е строен от местни жители през 16 век. Черквата не е действала от близо 60 години и се руши, разказа кмета Стоян Ръждавички. Тя е била място за провеждането на църковни празници, курбани и събори. Като навсякъде и тая черквичка беше занемарена, неподдържана нито от местните власти, нито от черковните. И покрива беше се срутил, иконописите унищожени от дъждовете, от природните бедствия. Инициатори за възстановяването на църквата са семейство Василка и Евгений Делибалтови. Те са направили парично дарение, с което стартират ремонтните дейности. Казата е подкрепена и от техни приятели, както и от жители на селото. Решиха да я реставрираме, да си придобие този вид, който е бил преди това, защото това е една историческа ценност, както от историческа гледна точка, така и от църковна, нали, гледна точка, за да християнството да се възвръща, да може да имаме повече хора с християнска вяра. Покривната конструкция на храма е вече изцяло подменена. Предстои обновяване на фасадата и реставриране на стенописите. В момента се прави покрива. Те зидариите, дето са на стените, ги направиха. Направили се покрива, ще бъде измазана и тогава ще се направи изписването на иконите. Да, за да може да си придобие действителен вид, така както е била преди години. Инвестицията за цялостният ремонт на черквата Свети Атанасий Летни в село Ръждавица възлиза на близо 20 000 лева.